Здравейте! Днес бих искала да споделя някои предсказания за 2026, които тепърва, макар и с едва 4 месеца оставащо време, ще започнат да се усещат и да се реализират пред очите ни или пък чрез сетивата ни. Някои промени не идват с гръм. Първо ги усещаме вътре в себе си, после забелязваме, че животът навън вече не работи по стария начин. Тепърва желанията ни ще се изпълняват по различен начин. Все повече хора ще забелязват, че не всяко силно желание намира път към реалността. Може да визуализирате, да планирате, да настоявате, да полагате огромни усилия и въпреки това нещо да остава затворено. А друго, много по-тихо желание, родено сякаш от истинска вътрешна яснота, ще намира врата почти без натиск. Сякаш животът ще започне да различава онова, което искаме от страх, доказване и липса, от онова, което наистина е в съгласие с нас. Ще става все по-ясно, че не техниката е най-важната част от създаването на реалността, а състоянието, от което живеем. И когато човек престане да се моли за неща, които всъщност го смаляват, ще започнат да се проявяват възможности, които ще го разширяват. Също така, усещането за време ще се промени, защото всъщност то не съществува. Малцина го знаят, още по-малко са тези, които осъзнават дълбоко какво означава това. Много хора, с които се срещам ежедневно, вече казват, че седмиците минават като дни, а понякога един единствен ден изглежда безкраен. През оставащата част от 2026 година това усещане може да стане още по-силно. И не защото часовникът ще спре, а защото вътрешното ни преживяване на времето се променя според вниманието, напрежението, присъствието и начина, по който мозъкът обработва случващото се. Ще има моменти на силно дежавю, усещане, че определена ситуация вече е преживяна, както и странното чувство, че животът ни връща към една и съща тема, докато най-после я видим по различен начин. Някои дни ще изчезват почти без следа. Други ще оставят усещането, че за няколко часа сме преживели цяла вътрешна поне година. Ще се появяват и хора от миналото. Ще се появяват отново и отново. Ще има завръщания. Стар приятел ще пише след години мълчание. Човек, с когото отношенията са останали недовършени, отново ще се появи. Някой, когото сме смятали за окончателно напуснал живота ни, ще остане отново пред вратата ни. Но интересното няма да бъде самото завръщане, а въпросът: същите хора ли сме вече? Понякога една връзка не може да бъде продължена от мястото, на което е прекъснала. Може единствено да бъде създадена наново. И именно това 2026 ще поставя като избор. Да повторим старата история или да срещнем
познатия човек като две нови версии на самите себе си. Мнозина ще сменят и посоката си без драма и без обяснима причина. Все по-често получавам въпроси от типа да остана ли на сегашната си работа. Работа, която години наред е изглеждала правилна, изведнъж ще стане чужда. Ниша, професия, бизнес, кауза, че дори и мисия, с която човек се идентифицирал, може просто да престане да носи живот. Не непременно заради провал или прегаряне. Просто вътрешният резонанс ще е изчезнал. И точно тогава ще се появяват необичайни нови посоки. Понякога такива, които само година по-рано биха изглеждали немислими. Призванието все по-малко ще прилича на нещо, което трябва да открием с отчаяно търсене. По-често ще идва като ясно вътрешно разпознаване. Аха, това е моето. Животът ще прави и резки завои. Някои промени няма да имат дълъг подготвителен период. Един разговор, едно решение, една среща, едно да или едно окончателно не могат да разделят живота на преди и след. Ще има хора, които буквално в рамките на дни ще сменят работа, град, връзка, среща, посока, среда, начин на живот и ще изглежда така, сякаш реалността внезапно е сменила декора. Намираме се в друга реалност. Истината е, че понякога промяната дълго се е подготвила вътре в човека, преди да стане видима отвън. 2026 просто ще съкращава разстоянието между вътрешното решение и външното му проявление. Мнозина ще започнат да виждат по-ясно колко силно съзнанието ни отцветява реалността. Двама души могат да живеят в един и същи свят и да преживяват напълно различни реалности. Единият вижда заплаха, другия възможност. Единият забелязва само загубите, другия вижда какво се освобождава като пространство и енергия в него. През 2026 това разделение може да стане много отчетливо. Не в смисъл, че външният свят е измислен и няма обективни факти, а че отношението, убежденията и вътрешното ни състояние определят какво забелязваме, как избираме и какви възможности допускаме до себе си. За много хора това ще бъде силно осъзнаване. Понякога не чакаме светът да се промени. Чакаме собственото ни съзнание да стане достатъчно различно, за да види друга врата и реалността зад нея. Старият живот ще става все по-труден за поддържане. Като при телефоните и повечето устройства. Процесорът няма да бъде приложим към новата реалност. Може известно време да останете там, където вече не принадлежите. Може да пазите стари рокли, връзки, убеждения, самоличност, защото са познати. Но цената постепенно става висока. Това, което преди сте търпели години, може вече да не можете да понесете и седмица. Не защото сте станали по-слаби, а защото сте станали по-чувствителни към несъответствието със себе си. И може би тук е една от големите теми на оставащата 2026. А именно, няма да бъде достатъчно просто да изглеждаме добре отвън.
ще трябва да можем да живеем със себе си отвътре. Изминалата 2025 разклати много конструкции. Показа пукнатини, отне илюзии, приключи отношенията, размести планове и принуди мнозина да зададат въпроси, които днес са избягвали. 26-та постепенно ще започне да разбираме защо обаче става така. Бъдещето няма непременно да принадлежи на най-шумните, най-силните или онези, които знаят всички отговори. Все повече ще принадлежи на хората, които умеят да чуват себе си, да променят посоката на време и да не продават вътрешната си истина само за да останат в познатото. Защото понякога най-големият скок в живота не е да получиш нещо ново, а да станеш човекът, за когото старият живот вече е твърде тесен.